Днес ще правим един от най-хубавите десерти на пазара – Kinder Bueno. Започваме като захарта и слагаме да се карамелизира. През това време с мляко, пене захарта, добавяме бакпулъра при брашното при яйцето и млякото. Добавяме маслото. Имаме тази хубава смес. Оставяме настрани. Сега е време да направим нашата пралина. Процесът е дълъг. Маниче е дълъг, ма и шумен. Около половин час след като сте започнали да бъркате, да имате ето такава консистенция. Ако имате меланжер у вас, може да продължите да правите процеса около 6-7 часа, за да стане изключително фин, перфектно за сладолед. Сега цялата тази смес, както е топла, първо добавяме малко бял шоколад. Разбъркваме докато се разтопи. След малко бъркане на водна баня, шоколада белия се е разтопил и можем да го оставим да се охлади. Обвивката я вкараме за 5 минути да стане хрупкава. Така, и сега, понеже на външен вид дори не съм близо, е време за вкусовия тест. Като цяло много хубав десерт, колко се доближава до буеното, може би 6 от 10. Като за първи опит става. По-натам по-добре.